в изминалия полусезон Локомотив Пловдив не се представи по най-добрия начин. Заговори се много за това, че ще има ли сделка, няма ли да има сделка. В крайна сметка се разбра, че сделка за сега поне няма. Разочарована ли сте от това, че няма сделка? Честно казвам, не съм разочарована толкова, че няма сделка, но съм разочарована от обстановката, която върви в България, т.е. като икономическа криза, която е. Хората са прави, че в момента няма такъв бизнес, който да издържа отбора. Те затова се отказаха самите хора и си оставиха отворена врата за по-нататъка, за по-добри дни, които ще дойдат. Това какво отражение ще даде върху отбора през пролетния дял от шампионата? Значи в момента правиме, както се казва, нов бюджет на, на футбола в Пловдив, нашия отбор. Някои чужденци ще ги освободиме, с други ще преговаряме, ще договаряме, ще преотстъпваме. Имаме вече набелязани 4-5 момчета от други отбори, които преговаряме в момента, но няма да споменаваме имена, да не става пак конфликт. Добре. Има ли реален интерес от кандидат купувачи? Еми, накрая се оказва, че няма реален. Клиент няма. Тоест, има хора с желание, но нямат, поне, как казано, меко финансовите възможности да поддържат такъв отбор. Ми, може би, може би. Те сами си знаят. Значи това е един бизнес. От футбола пари не се печелят, както казват други хора. Този, който издържа футболен клуб, само те знаят какво е, как се печелят пари и как се дават пари. Хората, които дойдоха да закупуват Локомотив Пловдив, са бизнесмени също, но в момента бизнеса не им върви. И след като не им върви бизнеса, пък ние искаме хора, които ще купат Локомотив Пловдив, да имат някакъв бизнес, да има, да не е някакво, да не забавят заплатите или пък най-малкото дори за забавяне, да има, да бъдат гарантирани. Тоест ние не желаем да го дадем на някой, който ще провали Локомотив Пловдив, футболния клуб. Да отиде в Б група или в В група, или да го закрие, или да дойде само заради концесията, че в момента е почти готова. Това за концесия. Това и този вариант да дойде някой, който да направи така, че отбора да отиде в Б група или да се провали, но концесията остава за Локомотив Пловдив. Тоест остава за реалния купувач. Реалния купувач, да. Добре, в такъв случай много хора се задават въпрос какво ще бъде бъдещето на Локомотив Пловдив. Продължава с вас като така, президент. За лошо продължава с нас като президент и като собственик. Вратата е отворена, ако има купувач, кандидат. Също така и Христо Бонев търси. Вратата е отворена, но е затваряме тази тема на разговор да не бъде номер едно тема. Темата в момента е Локомотив Пловдив да отиде на лагер, на подготовка, да вземе още няколко футболиста, да се освободим от ненужните футболисти, тъй като разбрах, че някои футболисти дори нямат 30% изиграни някакви мачове. Т.е. започва чистката в Локомотив на ненужните хора. Т.е. на ненужните хора. Лично аз я правя чистката, както се казва. Списъка е пред мене, момчетата ги викам тука, на место. Така ще извикам и от оставащите в отбора и ще си поговорим с тях какво ще правим новия сезон. Или ще играят футбол, или вънка. Няма да кажа. Тоест, айде тези ще ги освободите. Има хора, към които има реален интерес като покупко-продажба. Значи, заговори се най-вече за бразилците. Значи, да кажа, това е само за Даксон. Значи, единият бразилец е Даксон и това е реалният интерес от страна на Черноморец. Появили се той към 7-8 някъде ще дойде, Даксон. Даксон го продаваме в Черноморец. Това е реалният интерес. Друг интерес към нито един друг футболист няма. Да разбирам, че сте си стиснали ръцете с Митко Събев относно Даксон. Да. Реалната му цена? Не я казваме. Не, значи, просто защото се върти в пространството страшни цифри. Няма такива милиони, където се говорят и така нататък. В момента в тази финансова криза и другото не сме хора, които не знаем за какво става на въпрос. Стиснахме си ръцете с Митко Събев за ниска цена. Не е висока сумата. Добре, в такъв случай нека да преведем нещата към селекцията. Селекция с какво? Футболисти от къде? От България. Т.е. чужденци. Трябва да бъде... В момента ние имахме чужденци и имаме чужденци на брой някъде около 7 или 8. 7-8 футболисти, които са тук чужденци. Те не показаха тая класа, която я имат за чужденец. Значи, за да вземеш чужденец, той трябва да е по-добър от българина. Така се оказва, че нашите български момчета са по-добри
от тях. Така че те нямат нужда. Нямаме нужда от тях. В такъв случай... Ще остане само Том. Така предполагам. А тези, които не искат да... Те без това договорите ми стичат. Има едно момче, ганаец, където той никой май не го познава. Обаче от 2 години се грижиме за него. И то добре се грижите. И сега обикаля стадиона. Добре, тази селекция, както се казва, ускорена ли ще бъде, на пожар ли ще бъде? Смисъл, търсите хора, които са приключили с договорите или вече имате набелязани хора от преди време? Имаме набелязани хора. Има едно-две момчета, които има договор, мисля, че им приключва на 31-ви. Тази седмица, която идва и другата до нова година, ще го направим като селекция. Предполагам, че се интересувате от това, че много хора ще разтрогнат договорите си поради това, че не им се плащат заплати от други отбори. Нямам предвид от вашия отбор. Някой набелязан ли? Ще бъде уредено до нова година. Те го знам. Не, аз имам предвид дали сте набелязали футболисти, които ще разтрогват те първа договори с други клубове. Ми това не са ми го казали, треньорите. Не знам, те имат договори. Дали ще разтрогнат или няма да разтрогнат, не знам. Защото всеки говори да бъде по взаимно съгласие, което е най-добро. Тоест да няма финансови искове. Да. Добре. И в такъв случай през Локомотив минаха много треньори и напоследък така, легендата Христо Бонев заговори за връщането на Ясен Петров. Вие наясно ли сте всъщност с Ясен Петров? Значи Ясен Петров също е кандидат. Има още кандидати, които искат да станат на Локомотив Пловдив треньори. Не е само Ясен Петров. Христо Бонев също знае. Тази до 29-ти, до 30-ти, т.е. ще кажем кой ще бъде треньора. Ако трябва да избираме някой друг треньор. На 29-ти имам среща с Христо Бонев, с него ще седнем и ще го обсъдим това нещо. Заговори си за Шенсой. Той мисля, че е във Вихрен. Да.